ето идваме пред Тебе, Боже, Царя на царете, лекар над лекарите. Идваме, Господи, Татко Святи. Молим Те сега, Боже, наистина Ти бъди в контрол на това събрание, Господи. Нека Ти Святия Ти Дух ни води в момента, Господи. Нека всичко е от Тебе, Господи, и чрез Тебе, Татко Святи. Моля за Словото, което ще проповядва брати в Христ, Господи, Татко. Ние, Господи, да го разберем така, че то да даде плод, Господи, стократен, Татко Святи. Благославяме, Господи, Татко, устните му, Боже. Благославяме, Господи, Словото Ти, Боже, и Те молим, Господи, Татко Святи, наистина това, което чуем, Господи, Татко Святи, да го разберем и да го изпълняваме. Защото Ти си казал, Боже, не бъдете само слушатели, но ревностни изпълнители. Затова Те моля, Господи, дай ни това, Господи, Татко, не само да слушаме, Боже, а и да изпълняваме, Господи, чрез кръвта Ти, святи Те моля. В името и в кръвта на Исус. Амин. Амин, амин. Слава бъде на Господа. Днеска темата, върху която ще говорим, знаете, днеска от един се говори само за смъртта на кръста и за възкресението на Христос. Днеска темата ми е, за да разберем значението на кръста, трябва да познаем този, който е умрял на него. Ще мъж. За да разберем значението на кръста, трябва да познаем този, който е умрял на него. Ще кажа защо, защото вижте, Исус Христос умря на кръста на Голгота, за много хора той е нищо, просто някакъв, който е умрял просто преди хиляди години. За други хора е някаква религия, за други хора е някакъв мит, за други хора е нещо, което е станало някъде. Но искам да кажа, че този човек, който дойде при Бога, който чуе за Христос, който го повярва и го приеме, започва да разбира, че той е истина. Той не е само празниците. Много пъти сега хората идват на църква покрай празника. Велик ден на Синя Христово, Рождество Христово, Петдесятница. На празниците църкви са най-пълни. Обаче една седмица след празника вече хората са правили. Това е празник. Но виж сега, Христос не дойде да създава празници. Христос дойде на тази земя, да умре за греха на хората, да възкъсне, да се върне отново там, да завърши това изкупление. И в Словото Божие апостол Петър казва така, защото на това сте и призвани, понеже Христос пострада за вас и остави пример да последвате по неговите стъпки. Виж какво става сега. Не само време, но остави пример. Който грях не е сторил, нито се млял лукащен в устата му, който бидейки охулван, не отвършваше, като страдаше, не заплашваше, но предаваше делото си на този, който съди справедливо, който сам понеси в тялото си нашите грехове на дървото, тъй, защото като сме умрели за греховете, да живеем за правдата, с чиято рана вие оздравяхте. Защото като овце блуждаехте, но сега се върнахте при пастиря и епископа на душите си. Слава да бъде на Господ. В Йоанна 17, Словото Божие, Исус казва, а това е вечен живот, да познае Тебе, единният истинен Бог и Исус Христа, когато си изпратил. Но наистина важно е да разбираме откъде да дойде Христос, за какво дойде и какво направи на кръста. Вижте, ще кажа, защото вижте, понякога някой ще кажем, че тогава на кръста са умирали други хора. Да, имало, но знаете, около Христос имаше двама разбойника и те умряха на кръста. Обаче въпросът е, че Христос умря с определена мисия и определена цел. Той умря за нашите грехове. Взима греха на целия свят върху себе си. И взимайки греха на целия свят, следващото нещо ще умря и възкръсна и сега се отдесна на трона на Отца. Това е нещо, което е уникално. Никой друг не е умирал, никой друг не е възкръснал като Христос. Да, много хора са умирали във времето. Всички тези лидери, които са били във времето, за всички тези религии, техните лидери са отдавна заминали. Но Христос умря и възкръсна. И гроб му е празен. И те ще имам точно това възкресение. Вижте сега Писание, 53 глава казва така. Той бе презрян и отхвърлен на човеците. Човек на скърби и нетъл на печал. И като човек, от когото отръщат хората лице, презрян бе и за нещо го четохме. Той наистина понесе печалтънен. И със скърбите ни се натовари, а ние го четахме за ударен, за поразен от Бога и наскърбен. Но той бе наранен поради нашите престъпления, бит бе поради нашите беззакония. Върху него дойде наказанието, докаращо нашия мир, и с неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се сблудихме като овце, отбихме се всеки в своя път. И Господ възложи на него беззаконието на всички. Вижте колко е важно. Беззаконието на всички хора беше възложено на Христос. Той бе огнетяван и измъчван, но не отвори устата си, като агния, воден на клане, и като овца, пред
през стигачите си не издава глас. Така той не отвърна с устата си. Слава да бъде на Господа. И вижте сега, тук Словото Божие казва какво изпита Христос на кръста. Едва ли с думи може да опишем цялата тази история. Святият Бог даде Святият Божий Син, който дойде, взема греха на целия свят върху себе си. Даже един ми каза, отче, що съм оставил. Може да си представите какво съвкупление с греха и светостта, какво става. Но въпреки това, Словото Божие казва, че Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден Син, за да не погине. Не един, който вярва в него, но да има вечен живот. За кого ме Христос? Вижте, в Словото Божие казва така, в Римляни 6:20, заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христа Исуса нашия Господ. Сега, когато говорим за заплата, всеки един човек, бидейки на тази земя, работи и получава заплата на това, което е вършил. Ако нашия целият живот е един грешен човек, краят на този грешен живот е завърша в ада. Ако човек не повярва в Христос, ако не се покая и не завърши живота си в ада, но може да бил много добър човек. В Словото Божие Писание каза, вашите правилни дела са като мръсна дипа пред него. Никой човек не може да е при Бога с делата си. Да идем при Бога именно пред това, което направи Той за нас. Никой наше правилно дело не може да нас спаси. Да вижте какво направи сега Христос. В Филипяни 2 глава каза така, от 6 до 8. Който като беше в Божия образ, пак не чете да държи твърдо равенство с Бога, но се отказа от всичко, като взема себе си образ на слуган и стана подобен на човеците. И като се мери човешки образ, смири себе си и стана послушен на смърт, даже смърт на кръст. Това бе Христос. И даже в Йоанна 6 глава, 38 стих, Исус казва Словото Божие за себе си, казва така, защото слязах от небето, не е моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. Той ясно каза, откъде е дошъл от небето. За нас небето е нещо непонятно. Виждаме едно силно небе. Не това небе. Има трето небе там, като е рая. Исус слезе от небето, дойде на тази земя, като един от нас, да можем ние, чрез вяра в него, да имаме вечен живот. Той взема греха на целия свят върху себе си. И всеки един, който дойде при него, който присъединяме така ще бъде спасен. Ще си казва така, защото това е волята на Отца ми. Всеки, който види Сина и повярва в него, да има вечен живот и аз да го възкреся в последния ден. Колко ясно е казано. Всеки, който види Сина, днес ние не виждаме Сина с очи си, не го приеме с вяра. Който приеме Господа, който вярва в него, който се покаже греховете си, Бог ще възкреси в последния ден. Слава да бъде на Господа. Сега, в Матея 20 глава, ще почнем няколко стиха, да продължим напред. Това е още като увод към цялата история. Матея 20 глава, 18-19 казва така. Тук е Христос наистина говори на своите апостоли, това, което предстои. Исус различа в Иерусалим, 12 ученици на самия и пътя им рече. Ето, възлизаме за Иерусалим и човешкият син ще бъде предаден на главни свещеници и книжници и те ще го осъдят на смърт и ще го предадат на езичниците да му се поругаят, да го бият и да го разпънат и на те днес ще бъде възкресен. Тук ясно им казва в няколко стиха. Отиваме там сега, там ще бъде предаден, разпънат на кръст, ще бъде възкръсна. В едно от евангелията се казва, че те не разбираха това, което им говореше. Сега ще трудно разбират. Този, който изповяда, изцеляваше, този, който разсвяше мъртви, ще да умре да възкръсне. Как ще стане това? По-човешки няма как да го разберем. Но това беше наистина един момент, в който той иска да ги подготви. И после им казва така, също както човешкият син не даде да му служат, но служи и даде живот си откуп за мнозина. Слава да бъде на Господа. Сега, нека поднем от когато дойде Христос на тази земя и започна своето служение, какво правеше? Вижте сега. Стъпка в стъпка иска да стигне до кръста. Словото Божие, началото виждаме, Йоан Кръстител проповядваше, казваше, покайте се, понеже Божия царство се наближи. Малко по-късно главата идва Христос, чута глава, идва Христос. И какво става? От тогава Исус започва да проповяда, казвайки, покайте се, защото наближи Небесно царство. Поставяте също. Йоан проповядваше това, това проповяда Христос. Това проповядаха после 10 апостола, ученици, Петър и църквата днес проповяда също. Поставят не се е променило. Но наистина това е, което каза Господ. Това е реално истината. Той време е възкръсна. И всеки един, който приеме Христос, ще бъде спасен. Сега нека приемам, тук проповядам. И нещо повече, когато
Йоанн Кръстител беше заловен и хвърлен в затвора. И тогава чу за Христос, че върши много неща. Макар че самия Йоанн Кръстител, когато видя Исус, каза, ето Божият агнец, който носи греха на света. Така каза, като беше вънка. Но като излезе в затвора, вече между 4 стени, започва да се колебай, ама дали свърши работата, за която бях призван. И какво направиш сега? Йоанн, като чу в тъмницата сделата на Христос, прати от ученици си да му кажат, ти ли си оня, който има дори, или да го чакаме? Виждаме вече, когато е сам между 4 стени и до съмнението. Дали изпълнителната е работа, за която Бог прати. И тогава ще искам да сега. Исус в отговор ми рече, идете съобщете на Йоанн това, което чувате и виждате. Слепи прокрижат, куци прохождат, прокани се очистват, глухи прочуват, мъртви биват възкресявани и на черма се проповядва благовестието. Сега дума, който каже, Йоанн не се представи. Ти завърши това, за което беше те изпрати Бог. Наистина. Сега и до време, когато аз трябва да завърша това, за което съм дошъл. И сега какво ставиш ще? Оттам нататък. В Лука 20 глава. Стъпка в стъпка ще им до кръста и после искам така малко, да приемем малко повече върху това, върху как беше предаден на кръста и коя беше причината. Ние понякога говорим само за събитията, но искам да видим коя е причината, кой го предаде и защо го предаде. В Лука 20 глава, 6 стих вече на кръста. И там вече кръста си така. Казва така. Исус извика със силен глас, Отче, в Твоите ръце предавам духа си, и това като рече издъхна. Значи, проповядва, получава, изцелява, беше там разпънат на кръст, накрая и умря на кръста. И каза, наистина в Йоанна 19 сега, свърши се. Сега, делото е завършено. И след това дело, как има действие днес? В Коринтяни 1:18 казва така, словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила за спасение на тези, които вярват в Него. Значи, едно и също дело, извършено на кръста от една личност. За едни хора е всичко, за други хора е нищо. Защо? Защото не вярват. Защо не вярват? Така, че дявола заслепява ума на хората, да не могат да познаят истината. Вижте, той не го казва, ама казва Словото Божие. Значи, за жалост, дявола се умява на много хора да им слепи умовете, да не могат да разберат кой е Спасител. Вижте, това е страшно. Знаете, имам моменти, в които разговарям с хората, им говоря за вярата, знаят, че съм пастор, знаят, че съм така, че проповядвам. И говорим, защото моята учтивост. Така си някъде там, да пием кафе. И при мен, и след 5 минути пак своите неща да говорят. Просто като че нищо си им казал. Що, вижте, знаете каква е причината? Но ако благовестието, което проповядваме, е покрито, то е покрит за тия, които погиват. Защо? За тия невръщи, чуито ум, Богът на този свят заслепил, да не ги оздаде светлината, славното благовестие на Христа, който е образ на Бога. Значи бъде, който работи против благовестието, и това е дявола. От нас иска днес да проповядаме, да говорим, да поклоним Божие Слово. И вижте, Христос слезе от небето, да задоволя кръста и се върна отново в небето. Това е накратко казано. Дойде, извърши своето и си тръгна. После едни като християни сега, като апостол Павел да може да кажем един ден, подвизавах за доброто връщане. Пътя свърших. Вярата опазих. Значи важно е, че всеки от нас има път, който трябва да извърви и вяра, която трябва да опази. И сега, когато става дума, че Христос се мази греха, нещо, което е важно, трябва да го знаем, че той нямаше грех. Грешни бяхме ние. Той умря вместо нас. Разбирате, това е нещо много силно. Словото Божие казва така. Всеки, който върши грех, върши беззаконие, защото греха е беззаконие. Знаете, че той се яви да носи греховете, него няма грех. Значи, греха на всички хора на целия свят, представете си колко е голямо. Той го взима върху себе си и го прикова на кръста. И защото, вижте, няма човек, който да прими през тази земя и неговите грехове са там. Това е шанс за всяка една личност. Няма да има такъв човек, който да каже, Боже, аз отивам при тебе, ама Исус да каже, чакай, че аз твоите грехове си ги приковал там. Не. Всичко е приковано. От Адама до последния човек. Въпросът е, човек трябва да иди към Господа и да получи това спасение, за което си Словото Божие говорим. Значи, ако мога да кажа с едно изречение да кажем, Господ Исус Христос умря за теб, умря вместо теб. Защото вижте, в Словото Божие казва така, Римляни 3:20. Поне всички са грешиха и никой не служава да се прослави пред Бога. И това е много важно. От Адам и Ива сам всички хора са грешни. И никой не служава със своите дела да отиде при Бога. Да каже, Боже, аз съм добър човек, аз заслужавам небето. Не, няма такъв човек. Но Словото Божие казва, че, както преди говорихме, но Бог
препоръчва своята любов към нас, това, че още когато бяхме грешници, Христос умря за нас. Римляни 5:8. Сега, искам така малко да наблегна върху страданията и смъртта на Исус Христос. Това е нещо, което днеска много хора говорят. Искам така да погледнем библейски и теологично. В Лука 22 глава и 27 глава е написано именно как беше предаден, как беше заведен на кръст и как там на кръста умря. Обаче се нека проблем. Имаше заговор срещу Христос. От кого беше този заговор? Кой стоеше в основата от този заговор и кой го предаде? Словото Божие казва така: а наближаваше празникът на безкръстните хлябови, който се нарича Пасха. И главни свещеници и книжници мислеха как да го умъртвят. Защото се бояха от людите. Защото вижте, около Христос винаги имаше много хора. Винаги имаше хора. И те искат да го убият. Обаче страхуваха от хората. Сега, много ще приемем защо искат да го убият. Но тук сега Словото Божие каза: тогава влезе Сатана в Юда Искариот, който беше от числото на 12-те. Юда Искариотски беше един от 12-те апостоли. Значи, представете си, той дома по дома Исус ги пращаха много неща. Представете си, той виждаше делата на Христос. Слуша думите му. Виждаше що, което ти свърши. И преди миг се подведе. Знаете, защото той беше касиер. Той беше искал да взима от касчиката, без никой да вижда. Ама от Господа никой не се скри. И когато взимаш от малко, и до време, когато дявола вече има ида в живота и става страшно. Това е важно, човек да не прави компромис с греха. Всеки грех ходи към друг грех и накрая става страшно. Заплатата на греха е смърт. Всичко стана сега така. Тогава влезе Сатана Юда Искариотски, който беше един от 12-те, и той отиде да се сговори с главни свещеници. Виж какво прави сега? Сговаря с враговете на Христос. И каза така. И как да го предаде? И те се назаладаха и обещаха да му дадат пари. Точно това иска той. И той се съгласи и търсеше с горен случай да им го предаде, когато би отсъствал от множеството. Сега, в кой заговор виждаме. Сега, ще може това стиха, от тия манги ще гледаме, да може картина да стане по-добра. И тук Исус Христос, Матея 26 глава, втори си казва така: знаете, че след 2 дни ще бъде Пасхата и човешки син ще бъде предаден на разпятие. И после 24 си казва така, 24 стих. Човешкият син отива, както е писано за него, но горко на този човек, че с когото човешкият син ще бъде предаден. Добре ще да бъде за него, той човек да не се бе родил. Виждаме колко е страшно. Сега Юда беше един от 20-те, но в един век наистина нещо той предаде Христос. Сега, главни свещеници и книжници те бяха тогава религиозни водачи. Но каква беше причината? Каква беше причината да искат да го убият Христос? Сега, когато се почна да говорим, всички хората бяха по него. Онези хора губиха влияние. Те проповядаха закона, проповядаха много неща, но губиха влияние. Защото Христос винаги проповяда благодат. И сега какво стана? Те търсиха подходящ момент, в който да елиминират Христос. И Словото Божие казва така: и всеки ден той получаваше в храма, и всяка нощ излизаше и нощуваше на хълма, значи Елионски. И всички люди подраняваха при него храма да го лъшат. Виждаме, че той беше изживен на Христос всеки ден. И храма на всяка той наистина ставаше една голяма еуфория около него. Обаче сега, в Йоанна 5 глава е описано каква точно причината, поради която те искат да го убият. Сега вижте, Йоанна 5 глава. Словото Божие, тук Исус е един човек в събота. И тогава човекът отиде и известина да види, че Исус е който го изцели. И затова юдеите гониха Исуса, защото върши тези неща в събота. А Исус им отговори: Отец ми е работил до сега и аз работя. Затова юдеите искаха още почне да го убият, защото не само нарушаваше събота, но и правеше Бога своя отец и така правеше себе си равен на Бога. Те не можеха, те според техния закон, който правеше себе си равен на Бога, заслужаваше смърт. Да, но Исус беше Бог. Той не правеше себе си равен, той беше напълно Бог. И той ясно му каза: вижте, в Йоанна 10 глава, тук се казва така: аз и отец едно сме. Той ясно им каза: какво се притеснявате? Това съм аз. Но идеите пак взеха камъни да го убият. Те отново същата реакция. Исус им отговори: много добри дела ви показах от отца си. За кое от тия дела искате да ме убият с камъни? За кое? За възкресението на Лазар или за други неща? За кое убийство? За кое искате да ме убият с камъни? Обаче Словото Божие казва, идеите говориха: не за добро дело искам да те убием с камъни, а за богохулство, защото ти, бидейки човек, правиш себе си Бог. Виждаме отново същата ситуация. Но, сега, приятелството на Юда е тук много ясно е направено, показва Словото Божие. Вижте, относно Юда се казва още някои неща. Че, вижте, тук когато
в Йоанн 12 глава, това е става след възкресението на Лазар, там направиха вечеря и Марта придружаваше, а Лазар беше един от тях, които седяха с него на трапезата. Тогава Мария, като взе 1 литър миро от скъпосиян нард, помазала нозете на Исусе с косата си, отли нозете му и къщи се не изпълни с благоухание на мирото. На един от учениците му, Юда Искариотски, който ще да го предаде, рече: що не се продаде това миро за 30 динара, да се раздадат на сиромасите? А това рече, нещо го беше грижа за сиромасите, защото беше крадец и като държеше касата, вземаше от това, което пускаха на нея. Виждам тук къде е основата. Той си крадеше от касата и си караше така. Докато ми дойде, когато има грях, когато има беззаконие, когато има крадец, знаете, идва време, когато идва този, който не си истински крадец и положението става страшно. И сега, вижте какво става. Нека да погледнем как продава Христос сега. Вижте, това е много интересно. Сега четем 22 глава, 67, в такъв случай той реши как ще го предаде. Предава Господ с целувка. И те бяха заедно. Докато още говореше, ето едно множество. И той, който се нарича Юда, един от 20-те, вървеше пред тях и приближи се до Исуса, за да го целуне. Исус му рече: Юда, с целувка да предаваш човешкия син. Сега той беше казал на тълпата: сега ще отидем там, аз го познавам Исус, аз съм там един от учениците. Аз ще отцелуна и това е човекът, който аз давайте. И какво стана? И те, които бяха около Исуса, като видяха какво ще стане, рекоха: Господи, да удари ми се точно. Апостолите бяха готови да се бият за Христос. И тогава един от тях удари слугата на първосвещеника и му отсече тясното ухо. А Исус поговори, казвайки: позволете ми до толкова и да прясят до него и му го изцели. Виждаме наистина в момента, в който всички хора да се съставят с Христос, той даже изсили ухото на този, който беше срещу него. Това е нещо много велико. Слава да бъде на Господа. И после, още малко ще продължа до 30. После така: Исус проговори, казвайки: позволете ми до толкова и се добре ухото му. Исус рече на домашните против него главни свещеници, началници на храмовата стража и старейшини, като се разбойниките си излезе с ножове и сопи. Когато бях всеки ден с вас в храма, не простяхте ръце против мен, но сега е вашия час и на възстановяването на тъмнината. Така че всичко това, което трябва да се случи. И сега има нещо интересно. Едно тя ме така, че легиони ангели чака заповед. И само една заповед Исус ще завърши. Но Словото Божие каже, че Исус не отклони устата си. Напротив, той знае за какво да иде. В Гетсимани се моли: Отче, ако е възможно, нека да отвлади тази чаша. Но нямаше отговор. Така че Христос дойде точно за това. И нещо, което е много интересно, така че наистина в Словото Божие ние го четем като една история. Но това не е нещо страшно. Святият Бог изпрати своя Божий син. И Словото Божие в ми казва: аз, кой да сина за вас, как ще ми питал заедно с него и всичко. И наистина става да бъде Господ сега. И войниците ругаеха и биеха Господ Христос. Това е нещо много, много силно. Подиграха му са. Но вижте сега, нещо, което наистина прави силно впечатление. Самите динищи и фарисеи, те бяха Синедриона, бяха осъдили Христос на смърт според техните закони. Но те нямаха право да убият никого, да го разсматаха се. Защото те бяха римска колония. Тя отидат при римския префект, който в момента беше Пилат. И Пилат трябваше да извърши това, което наистина те искаха. Вижте, имаше няколко обвинения с Христос. За да може Пилат да бъде ангажиран, те се опитаха как си Пилат да го облекат във всяката история. И какво бяха? Вижте, тогава цялото множество техни хора стана и го заведе при Пилата. Вижте какви лъжи става. Започнаха да го обвиняват, казвайки: намерихме той, че развращава народа. Представете си, Христос развращава народа. Забранява се да дават данък на кесаря. Исус каза: кесарът кесаро, Божието Божие. Каза себе си, че е помазаник цар. С една дума да кажат: видиш ли, Пилат си нашия цар, той иска да бъде цар вместо тебе. Но вижте какво става по-сега. Пилат го пита домайки: ти ли си юдейския цар? А той в отговор му каза: ти право казваш. И Пилат рече на главните свещеници на народа: аз не намирам никаква вина в този човек. А те по-настои се чува, казваха: той вълнува людите, понеже получава из цяла Юдея, като е почнал от Галилея и е стигнал даже от тук. И знаете нещо интересно? В една от Евангелията на Матея се описва самия Пилат по време на съда е получил хабер, известие от жена си. Жена му е казала: вижте, това е много, много силно. Жена му е казала: не струвай нищо на този праведник, поради това, че днес пострадах много в съня си. Сега дума, те го предупреди. И той се мъчи и сега ще да го пусне. Нека да прочетем се какво става сега.
само секунда, Матея 27 глава, 19 каза така: при това, като седеше на Царския престол, жена му изпрати до него да кажат: не струва нищо на този праведник, защото днес много пострадах заради него. И сега Пилат се съобразява с това, че жена му каза това. Обаче, видим, когато винаги на празника, на Пасха, той имаше така обичай да им пуска по един престъпник. И видим, каза, той нищо не направил този човек да го пусна. Те казаха: не, пусни Варнава, убиеца, а не го съди. И всичко това се става, за да се свърши Словото Божие. И вижте сега, Исус преди да мине на кръста, става нещо уникално тук сега. 20 глава, той вижда хората, които срещу него. Дадаха му цветна свобода, отеха му шамари, казаха: познай който удари. Подигравки. Исус виж кога сега. И Исус си каза: Отче, прости им, защото те не знаят, що правят. И като разлиха дрехите му, хвърляха жеби за тях. Представете се, този, който държи цялата вселена, създател на всичко видимо и невидимо, среща на кръста и те му се подиграваха, а той се може за тях, тяхно спасение. Отче, каза: прости им. И в Лука 20 глава, тук се казва, че от 4-6, каза така: беше около 6 час и тъмнина покриваше цялата земя до 9 час. И като потъмня слънцето и завесата на храма се раздра през средата, Исус извика със силен глас: Отче, в Твоите ръце предавам духа си. И това като че издъхна. И наистина това е нещо. Йоанна 19, Словото Божие каза: свърши се, той каза: свърши се. Сега дума, Исус дойде, проповяда, извърши своето служение и завърши. И много важно наистина да разберем, че тази жертва беше на празно. И Словото Божие казва, че Бог разтегля времената да може повече и повече хора да спасят. Но въпросът е, това пак е личен избор. Ако и дел да е завършен на кръста, личен избор е човек сам да каже себе си: да, Господи, аз вярвам на Тебе. Искам да бъда спасен. Искам да бъда Твой. Прости ми греха. Това е нещо, което е лично. Макар че той умря да греха на целия свят, иска се решението всеки човек да приеме Господа. И нещо, което е важно. В Евреи 2.9 се казва така, че Исус Христос вкуси смърт за всеки един човек. Това е страшно битва. Исус Христос вкуси смърт. Представете си доколкото наистина това е, го се прави всеки от нас. Да видим колко е важно да се замите нас, да има вечен живот. Да виждаме Исуса, който е бил направен малко по-древно от ангелите, че е увенчан със слава и сила поради претърпяната смърт, за да вкуси смърт с Божията благодат за всеки човек. Слава да бъде на Господа. Вижте сега един въпроса, наистина. Защо трябва да дойде Христос? Не може да не дойде. Да, може да дойде. Но ако беше дошъл, ще да върви още греховете си. Защото че закона, който има, че закон няма прощение на греховете. Законът само изявява греха, показва колко сме грешни. Христос дойде именно да умре за греха на целия свят, на всички хора. В Словото Божие има език, който така: Христос умре за прегрешенията ни и възкръсна за оправданието ни. Римляни 4.25. А в Галатяни, първа глава, описва така малко, с малко думи, казва много неща. Какво направи Христос за нас, вижте сега. В Галатяни, първа глава, 3.4 казва така: благодат и мир да бъде на нас от Бога Отца и от нашия Господ Христос, който даде себе си за нашите грехове, за да ни избави от настоящия нечист век. Значи виждаме, че той дойде не да подобри живота ни. Много пъти хората казват: аз вече дойдох при Господа, искам да имам хубава къща, хубава кола, всичко искам хубаво. Чакай. Ако е Божията воля, ще има всичко. Но въпросът е, целта на Бога е преди всичко спасението на твоята душа. Тая е основната цел, вижте. Самия Исус Словото Божие казва така: какво ще се ползва, ако спечелите богатството на цялата земя, а загубите живота си? Може да притежаваш много неща. Скоро беше преди няколко години почва един милиардер, Стив Джобс. Милиардер на около 30 години. Парите му помогнаха на кажете му. Замина се човека. Милиарди можаха да помогнат. Вижте, парите на човека не могат да спасят. Парите са за тази земя да я преживяваме. Това, което може да спаси човека, е само Исус Христос и вярата в Него. Да, изглежда елементарно, но това е реалността, разберете ме. Само чрез Христос. Така, който повярва и се кръси, ще бъде спасен. Този, който вярва, ще бъде осъден. Това е истината. Вижте сега. А защо? Как стана така, че Христос умря на тази земя? Нямаше ли който да го защити? Да, виждаме, апостолите бяха готови там, изкараха ножове, но целта не беше това. Аз казах, преди малко имаше легиони ангели, които чакаха. Но целта беше, Христовото да не беше още предначертано от вечността. Бог знае цялата картина. И Бог беше промислил в този момент. В Деяния 4 глава казва така:
Защото наистина Ирод и Пилат Понтийски с езичен стих, израелите люди се събраха в този град против твоя свят служител Исуса, когато си помазал, за да извършат всичко, що твоята ръка и твоята воля са определи да стане. При положение, че Бог е вечен, той знае цялата картина. Няма кой да изненада Бога. Бог знае, че Адам ще се греши. Бог знае, че всичко, което преживяваме, Бог го знае днес, за него всичко е днес сега. Значи ние не знаем сега, не знаем от какво стане. От другия, Бог знае всичко. Бог е вечен. При него целият свят, от Адама до края, целият живот е днес и сега. Той е вечен Бог. За него няма вчера, няма от другия. И Бог знайки това, не се вече промисъл за Спасител. И после каза така, в Деяние 2.23 каза така, Деяние 2.23, него предаден според определената Божия воля и предознание, вие разпънахте и убихте на кръст чрез ръката на беззаконниците, когато Бог възкреси като развърза болките на смъртта, понеже не беше възможно да бъде държан той от нея. Няма такава сила, която да въздържи Господа. Бог е вече, той е Бог. Слава да бъде на Господа. И после, в Деяние 3.18 каза така, но Бог по този начин изпълни това, което беше предвесил честотата на всички пророци, че Него и Христос ще поставя. Всяко се не каже. Още в Стария Завет, в Исаия, Еремия, Михей и на други места Словото Божие, пише Завет на Христос. Ще дойде един от вечността, който ще върши волята. И това, което Бог написа за него, то се случи. То стане случай. Сега има нещо, което каза Христос за себе си. Това, което предстои. Бидейки своите апостоли, една членства глава, той каза така, не се безпокойте, не се притеснявайте. Ви вярвате в Бога, вярвайте в мене. В дома на отца ми има много обиталища. Отивам да я приготвя място. И като да правя място, ще дойда да взема там, където съм аз, да бъдете и вие. Виждаме тук Словото Божие каза. И после долу казвам, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Слава да бъде на Господа. И сега, нещо, което е важно да разберем. Във 2 Коринтияни 5.27 Словото Божие каза така. Бог направи грешен онзи, който не е за грех, да ставим, че с него ние правим пред Бога. Значи Исус Христос, по принцип, той е безгрешен, но той взима греха на селищата върху себе си. Да можем аз и ти, чрез вяра в Него, да бъдем, Боже, ние идваме чрез вяра в Христос. И когато идваш, знаете какво става? Исус каза, татко, аз се мях за него и за неговите грехове. В Евреи 10 каза така, и греховете, и беззаконията ми няма да помня за винаги. Интересна работа. Паралелно като християни си спомним за нещата, които сме правили и казваме, как може да съм живял толкова лош живот. Да, когато не си познал Господа, си живял грях. Не си е сърчи грях. Ти, когато си бил грешен човек, какво да ще грешен човек? Може да се опиташ да говориш добри неща. Самия апостол Римляни 7 глава каза така, сума си знам който хубава, ма плътта ма дърпа към греха. Така и човека. Няма как човек без Бога да живее праведен живот, разбирате ма. Грешен човек не може да живее праведен живот. Но Христос завидя, взема нашите грехове и подари своята правда, когато идем при Него. В Галатяни 3.13 Словото Божие казва така още неща, които са важни за нас. Какво направи Христос на кръста, вижте. Каза за проклетията. Ще кажа, защото при него сега днеска много модерно стана, решат проклятия, вързат проклятия, това много ще се правят. Разберете, учението за проклятията, Христос каза така. Той стана проклят всеки от нас. Значи аз думам, идва преди Господа, всяко проклятие, което може да има преди. Той вече го няма, това е ненормално. Той е там на кръста. Словото Божие каза така. Христос ни изкупи от проклятията на закона, като стана проклят за нас. Защото е писано проклятие, което ви да работа. Сега думам, ще ви кажа защо. Примерно в миналото може да правя много неща, които не са добри от Господа. И понякога има учения, които търпят хората. Ако нещо не ти наред, елаш и така, сигурно имаше нещо от миналото проклятие, ядат вилни и хората тръгват да ровят назад и тръгват в един коловоз, който няма иззене. Разберите ме, Христос стана проклят за теб и за мен, той стана всеки човек. Когато човек дойде при Господа, при Бога вече няма проклятие. При Бог има едно нещо, което е Божно. Ново рождение. Това е ново рождение, нов човек. А ако човек дойде при Бога, вече става нов човек. И Словото Божие казва, вижте, става спасение от благодат, става новорождение, нов живот. И Словото Божие казва така, защото по благодат спасение чрез вяра. И то не усъмите вас. Това е дар от Бога. Не ще зла да се покани никой. Виждаме, че идейки при Бога,
нов живот, новорождение, и наистина вече, искаш наистина нова посока в своя живот. И ще кажеш, всеки не може да изпита себе си. В Коринтите, крайна сметка така, изпитвайте себе си, дали сте врата, опитвайте себе си. Тук не става дума за самоосъждане. Става дума, че всеки може да види в живота си промяната, която Бог прави в него. Промяната. Тя е видима. Нещата преди, които сте доставили удоволствие, нещата, които сте грешали, които сте вършили преди, без да си правил въобще сметка за това, че е грешно. Така живеят хората, така сме живели и ние. Ти виждаш ясно, че Бог ти дава сила, дава ти нова визия, нов живот. Нещата, които преди са вълнували, вече не те вълнуват. Имаш съвсем друга посока в своя живот. И много хора около тебе казват, какво става с тебе, бе? Ти преди като човек, какво става сега? Да, това е неразбираемо. Но в Словото Божие, във 2 Коринтини 5:17 казва така, ако е някой в Христос, той е ново създание. Старото премина, ето всичко става ново. Старото, миналото, то преминава. Става ново, честно рожден с Христос. Никой от нас не може да се напъва да се навреди. То не става. Някой може да каже, сега ще прави добри дела и ще става нов човек. Не става. Фарисеите, които имаха претенцията, че са наистина духовните водачи, един фарисей покани Христос в дома си. Покани го и тогава те имаха ние ритуали, които правиха. Миеха се след дошъл, като лак, ти правиха много неща, преди да сядат да обядат. Обаче виж какво прави сега Исус Христос. Исус Христос, знаеш ли мотивите, които го канят? Използва ситуацията, за да им каже къде бъркат. Той не ги усърдеше, но им казваше в прав текст. И когато говореше един фарисей, го покани да обяда у него. И той влиза и седна на трапезата. Фарисеяните се почуди, като видят, че той не се уми първо преди обяда. Тук не става дума за просто милане. Тук става дума за миене до лапти и други ритуали, които те правиха. Той не ги прави тези неща. И тогава те се почудиха. Те ни казаха, той знае мислите на хората. И тогава Исус му отговорим. Сега вие фарисеите чисти външната на чашата и на паницата, а вашата вътрешна е пълно с гребещи насилие. Не смислени, този, който е правил външното, не е направил вътрешното. По-добре чистите вътрешното, ето ще бъде чисто. Тук аз се говоря това, което е ценно за Бога. Вътрешното. Вижте сега в този свят хората, всеки се бори да спаси външността. Понякога се разболяваме, отиваме на река, да, нормално е. Искам да бъдем здрави, симпатични, красиви, с хубави дрехи, хубаво, някаква се боди си моксите, прави си операции и други неща. Да, това са човешки неща. Защото да бъдем хубави. Ама колко е хубаво да бъдеш вътре, ако си стария човек заминаваш, разбирате. Нуждаем се от новорождение. Самият апостол Павел в Коринтини каза така, аз не се обесърчавам, но ако даде външният човек, каза, пак вътрешният всеки се подновява. И той каза, аз като не гледам на видимите неща, които са времени, гледам на невидимите, които са вечни. Значи важно е, когато човек дойде при Христос, когато се покае, вече, вижте, Бог му дава друг мирогет, дава му други желания, други стремежи. Вече стремежи не е, едва не да си толкова много успешен в този свят. Да има всичко, да има най-богатите, най-голям заплата, най-хубавата кола, най-хубавата, не. Чакай. Словото Божие не говори така, както ще каза, за богаташ и Лазар. Богат имаше всеки ден ядене и пиене, купони, ядене пари много. И днес така има хора, които са пари, знаят парите, живеят в купони, за живе и здраве. Но имаше един човек, който беше вярващ, Лазар. Не само, че беше сиромах, че беше и болен. И стоеше там и чакаше някой да му хвърли една турчка хляб. И Бог ти знае да се грижиш. Но когато свършиха видимет и живота на един и на другия, и не беше в Авраамовото лово в рая, да беше пада. Нещото беше богат. Защото никой не потърси Бога в своя живот. Не потърси Бога. Да, Словото Божие каза и богати и бедни, и за тях има шанс. Но когато човек има така богатство повече, някак че мисли, че живота е в неговите ръце. Соломон, най-богатият цар, най-мъдрият цар, знаете какво казва в притчи? Притчи 30 глава, 6 и 8 си казва така. Боже, искам да нещо от тебе, не ми лишавай. Не ми дай богатство, да не ми се разгордея, да каже, кой си Боже? Аз съм способен. Аз да оставям. Не ми дай скъмност, да не ми казва откъде да се греша. Дай ми хляба на времето. Ще дам само и кратък пример да видите това, което говори и завърша. Във времето съм работил с хора, които са били така, на времето са силни мъже. Има с пари много. Бях музикант в един заведение. Там бяха такива хора, които само с много пари. И аз ако тези години повярвам в Бога, 10 програм повярвам в Бога. И аз им говоря за Бога и те ме се насминаха. Пане, къв Бог бе? То хотел да каза мой. То си санта, то спаша мой. За къв Бог ми говориш ти? Те се измерваха своите притежения едва ли със себе си.
Да се вика, нищо не е ваше. В псалмите казваше едно, Господна е земята, ще в нея. Това, че в момента ти ползваш дадена ситуация, якото ресторант, това е време да всичко е на Бога. Мина времето, много от тези хора вече ги няма. Самите хора ги няма. Те са посмъртни като нас. Но всичко, което се притежава, вече още стои. Сме кажа, че всичко е на Бога. И Бог иска хората, преминавайки през тази земя, да осъзнаят, че могат да имат нещо повече, отколкото света им предлага. Света предлага видими неща. Аз искам да кажа, че всичко това, което е видимо, то е за тази земя. За небето има нещо, което е по-важно, по-ценно. Вярата в Господа, да живееш много живот с Него. Апостол Петър каза Словото Божие, каза много така Словото Божие, каза, възлюбени, умоляваме като пришелци и чужденци на света. Хора, които минават, заминават. Така че, нека Бог да нам благослови. Нека знаем, че Христос дойде умря, да даде вечен живот. Така че нека да не пропиляваме тази възможност, която Бог ни дава в Него. Нека да имаме истинска вяра в Него и знаем, че наистина Той умря за нашите грехове, да можем чрез вяра в Него ние да имаме вечен живот. Нека Бог да благослови. Сега малко ще там така време за молитва.